Страшен сън сънува Разколников. Сънува детството си още в тяхното градче. Той е около 7 годишен и се разхожда в празничен ден при вечер с баща си извън града. Времето е лошо, денят задушен, местността е точно такава, каквато се е запазила. Нещо особено привлича вниманието му. Този път долу има празник. Събрала се е цяла тълпа на контани гражданки и селенки, мъжете им и всякаква сбирщина. Всички са пияни, всички пеят песни. Но сега, чудно нещо, в такава голяма каруца беше впрегната малка, клющава селска кранта. Една от онези, които често ги е виждал, се пресилват понякога с някой по-голям товар дърва или сено. Особено ако каруцата затъне в кълта или коловоза. И тогава селените винаги така страшно ги шибат с къмшици. Понякога чува се дии! Крантата дръпва с всички сили, но не само, че не може да препусне, ами едва се влачи. Само ситни, пъшка, прикляква от ударите на трите къмшика, които се сипят отгоре и като градушка. Бийте, бийте, какво спряхте? Чуват се гласове из тълпата. Ами колко замахва втори път и втори удар се стоварва, все сила врез гърба на нещастната кранта. Тя се подгъва чак до земята, но рипва и тегли. Тегли всичките си последни сили. Довършвайте го! Крещи Миколка и скача обезумял от каруцата. Няколко момци, също червени и пияни, хващат каквото им падне. Къмшици, прътове, ръша и тичат към издъхващата кобилка. Миколка застава отстрани и започва да я бие с лоста по гърба без никаква нужда. Крантата протяга му цуна, тежко въздъхва и умира. Защо не дойде вчера? Дойдох. Вчера не е днес. Вчера е утре. Беше ли кон? Ще бъда. Mm-hmm.
Ключа старая! Ты мой! Ты мой! Ты мой! Галопом тебя пущу! Галопом понесешься!